За топката застава футболиста с номер 92 Гаел, бившият играч на Черноморец. Фалцово центриране! Това беше чудесна възможност за Локомотив София. Пламен Илиев, вижте колко добре насочи топката Марко Ранджелович. Мунеш сега решава да играе сам. Поредното центриране. Този път хубав удар с глава и спасява Галев. Димитър Макриев показа най-силната част от своята игра. Бру. Хубаво центриране, там възможност. Имаше претенции за игра с ръка, неуважение от Николай Йорданов. Повторението, центрирането, удара на Даниел Димов. Да си признава, тази камера не се вижда много добре. Ще имаме нужда от още едно повторение. Ето още веднъж. Ръцете на футболиста на Локомотив София са плътно прибрани до тялото. Наистина се докосва. Отново Румен Трифонов, а този път малко по-различно. Пламен Илиев не действаше убедително. Александър Бранеков. Оставил на Владимир Гаджев да центрира в наказателното поле. Прави го Гаджев, играе Белоид с глава, излиза Галев, боксира. Не особено убедително. Отново Белоид, възможност за Даниел Димов. Отново централният бранител се озова да измислят нещо интересно в офанзивен план в заключителните минути на първото полувреме. Центриране на Гаел. Това е чудесен шанс за Локомотив София. Какъв пропуск! Това не е истина. Топката не е във вратата на Пламен Илиев. Маркиньос, който от непосредствена близост изпрати топката високо. Изцяло в половината на Локомотив София се развива действията. Прекрасно подаване за Дъсли Милдър. Хубав шпагат в последния момент на Гаел и ъглов удар по време. Много често футболистите на Локомотив София изпълняваха ъглови удари. Не стигнаха до нищо. Сега Левски с удар на Гаджев. След това Божинов с левия крак от трудна позиция. Не успя да насочи топката. Несъмнено, претенциите им ще паднат върху полузащитниците. Сега добра атака на Левски с няколко подавания на чиста позиция. Се озова футболист в синьо. Тително красива. С плано докосване. Вижте как и Божинов, и Макриев. Друг просто изплю тази топка. С левия крак. Много несериозно отиграва. Отива в очи с Пламен Илиев. Сега обаче топката ще бъде поставена на 20 на метра от вратата на Пламен Илиев. Знаем какво е способен Маркиньос. Той е готово Маркиньос. Удар на Маркиньос и топката се отбива в напречната града. Шанс за Пламен Илиев. След това обаче гол за Локомотив София. При добавката няма прошка Том. В 77-та минута извежда червено-черните напред. Неописуема радост по трибуните, където са разположени феновете на Локомотив София. Прекрасно беше изпълнението на Маркиньос. Ето тук вижте колко добре се ориентира футболиста с номер 16 Камен Хаджиев. Застана пред Даниел Димов и остави на Том свободата да вкара топката с гърди в вратата на Пламен Илиев. 1-0 за Локомотив София. Том 77 минута и много интересни минути до края на матча.